Здравейте! Представям ви професионална UV LED лампа T12 с мощност 158 Вт, предназначена за бързо и ефективно изпичане на всичките видове гел-лакове, лакове и полигелове, подходяща за салони за красота и домашна употреба. Идеален избор за маникюристи и любители на перфектния маникюр. Персонализирайте времето за втвърдяване с опции 10, 30, 60 и 99 секунди. Режим на ниска топлина, идеален за чувствителни ногти. Свържете захранващия адаптер. Таймерът е 10, 30, 60 и 99 секунди. След стартиране на лампата можете да натиснете произволен бутон на таймера по избор. Равномерно покритие на светлината, 45 LED диода са разположени стратегически, за да елиминират мъртвите зони. Когато натиснете бутона отново на таймера по средата на работа, лампата ще премине в състояние на готовност. Натиснете таймера 99 секунди, лампата ще премине в безболезнен режим. Изходяща мощност ще се увеличи постепенно. LED дисплеят ще показва обратното броене на времето. Просторен и ергономичен дизайн. Структурата му позволява едновременно да изсъхнат 5 ногти или 5 пръста с подвижна основа за по-голям комфорт при педикюр. Изсъхва бързо, равномерно и без усилия с тази мощна 158 Вт UV LED лампа за ногти. Режим с намалена топлина намалява усещано за парене при изпичане на по-чувствителни ногти. Ергономичен и стилен дизайн, компактен и лек, идеален за домашни салони и маникюр, предлагащ резултати на професионално ниво. Готово!